Здравейте, вие сте с 53-ти епизод на АФК ТВ. Днес сме ви подготвили много-много интересни неща, както казва колегата Зип, който го няма. И ще ви кажа защо го няма, защото моят борса проходки преби гембит на LCS, но затова малко по-късно. Както винаги, първо започваме с обзор на седмицата, след това ще имаме интервю с най-добрия български FIFA играч Краси. Естествено, Амора е с нас днес, който ще ни разкаже за GTA 5 и, както винаги, ревю на хардуер. Сега с мен е Преслав. Здравейте, пиче. Не мога да му произнеса никнейма. Петъл Трит, много лесно. Бен Ден, да. С който ще обсъдим LCS тази седмица, нали, Европа и Норд Америка. Доста интересни неща се случиха тази седмица в LCS-а. Много екшен, много апсети. Да, това да. Имаше интрига в игрите. Абсолютно, стане доста интересно. Фанатик много лошо ги набиха. Гембит също много лошо ги набиха. Аз съм се пушен заради това, че Гембит паднаха, обаче това беше седмицата на андердога явно. Не, точно, за това точно и милата седмица носи говорих с Зинги и така нататък. Той е такъв, добре бе, защо толкова се кефиш на супер хукър, нали, и мистер Алис, нали, микса с супер ботлен и така нататък. Ме викам, какво правя нататък? Аз викам, аз винаги съм фенка на някакъв андердог, които така, нали, си копят нагоре и се катерат. Аз съм от толкова София, между другото. Така че, аз съм един от тримата им фенове. Е, тя, добър клуб си е фанове. Ужас, ще изпадна. Е, поне 20 човека събирате там, родни и нещо. Еми не знам, аз по мачове не ходя там, има някои други фенове, но те са неприятни. Намират се. И така, най-прясната новина, която е от днес. Тази сутрин имаше турнир по Gran Turismo 6 в Paradise Center, в Playground, който се раздаваха между другото зверски награди и затова ви съобщихме миналата седмица още. Така, на първо място завърши Георги Попчев и той получи волан Trustmaster 100, да му е честито и си го ползва със здраве, да джитка постоянно. На второ място Стефан Бояджиев с колекционерско издание на Gran Turismo 6 и трето-четвърто място също получават колекционерно издание на Gran Turismo 6. Общо имало 33 участници и Георги Попчев е бил най-бързият от 33-мата. Така, да, общо взето това е от днес. Наистина, който не е отишъл да се запише, е пропуснал едно зверско състезание с много, много, много готини награди. Така, продължаваме с LCS Европа. Това не се изгледа, че в момента са на последно място, те ще стигнат в първо. Няма проблем, аз вярвам в тях. Доста интересно изглежда класирането, доста разместиха нещата, да. Да. Аланс и Миленум, както бяха последни двама, Аланс така придърпаха нагоре. Аланс набират сила. Струва ми се, че почнаха да се сработват вече. Фогин започна да върши работа. Да. Те ми по-надолу, по-скоро отстръщите. Да, Копенхаген се спобеда над SK. Суперхот Кривинет се спобеда над Гембит, което беше между другото много грозна игра. Суперхот просто ги помляха. Супер много, според да, мен. Аз мисля, че ако Гембит бяха станали още 5 минути в играта, всичко ще се обърне, защото имаха доста така лейт гейм композиция. Голям проблем в момента Евелин е много хазартен пик. Така видяхме в тази игра, че Даймонд не успя да направи нищо. Включително го каунтър джангълваха. Много го каунтърваха. Той в началото на играта събра едни 3 дета. И да. Това много го върна назад. Имаше интересно интервю преди играта с Impaler и с Diamond в интерес на истината. Не знам дали гледа, обаче там Impaler много се закани на Diamond и изглежда не е говорил празни приказки. Определено се бяха подготвили момчетата, личеше си. Не, това е... И смисъл пак, ботлейна вървеше горе-долу... Наравно беше ботлейна. Наравно, нали, беше и вече по-нататък, като почваха тимфайтовете... Микс е страхотен, смисъл, аз на него съм много голям фен. Смисъл, миналата седмица, когато играх срещу Копенхаген Wolves,
тъй като игра с Моргана, той не пропускаше банята. Просто смисъл, той е много... Супер ход, който имат много добър бъд. Мина, Алексич пробва да играе... Не му се получи това толкова добре, не пък може. И... Да, защо се... Така, не, пък и Импелър в крайна сметка много помагаше на Мида. Много работа. Така че Алексич много доста го саднаха. Не знам защо го пипа това лоло, доста слабо ми се струва в момента. Особено след последните нърфове, които бяха в прес-сезона. Защото тя дори W-то и вече не дава Ability Power. Доста и неефикасен е героя. Но явно са видели нещо в него потенциално, най-вероятно заради ултимата. Че може така да съпортва керито. Не, бе, те пък и гамит, което е, че те се опитват да разчупят, нали, определените неща, които са така и по-лубно. Това милоценци, като играха един Z-бит, който ми се получи много добре и така нататък. Така че аз поне това им правя лот, че така малко се опитват да се разчупят от определените 15 героя, които си играят в момента, за съжаление. Ма развалят соло кю, в смисъл от всяка игра на мит има лоу в момента соло кю. Не, той точно минал ценец, това става, аз си записам да си играя и всички играят Z-мит, аз си подявайте хора на стая Алексич, нали? Знаете се малко. Хората като пикват такива ситуационни пикове, ги пикват заради някаква определена причина, която може и да остане скрита за хората, които не са в отбора. Така че не дейте да копирате всичко, което виждате в LCS. Така, Fnatic срещу Rockout, също много тъжна игра за Fnatic. Какви се, че играта беше по-скоро Fnatic срещу Вандер. Страхотен треш видях, аз бях искрено впечатлен от този треш, наистина. Такива куки, такива инишиейтове. Страшно упрекно. Не, бе, той Fnatic направиха доста глупови грешки. Един дракон стана една много глупо замобила в него и така нататък. В смисъл, някои грешки, някои неща си бяха смисъл, много глупави тактически грешки, защото той се опита да стигне дракона срещу други трима, докато неговият двор го нямаше никакъв и си умря като куче. Yellow Star също малко се поизложи, то още от миналата седмица, като се почва го базикат за тази, където е пропуснал. По принцип, според мен е Cyanide истинската звезда на Fnatic и когато той играе добре, Fnatic се справя добре, но се личеше, че не е във форма. В смисъл, с Lee Sin доста лесно се стилва дракон. Те от вас, които играят джунгла, знаят, че Lee Sin е може би най-добрият герой за стилване на дракон и сравнително сейф може да се излезе след това. Но явно не му беше ден на него. Не му беше. Той дракона бяха, освен Джамурен Янкус, Вандер беше там и да. Така че нямаше бягане още за него. Така, Fnatic допустиха много грешки и съответно това доведе до тяхната загуба. Лайнс срещу Милениум, тази среща не можах да я гледам. Аз я гледах и честно казвам, очаках Милениум така доста силно да дойдат след победата в IEM Сао Пауло. Очаквах така да имат пресни сили, мотивация да играят, но не видяхме нищо особено в играта им. Като цяло този Warwick бан изглежда много разклад и композицията им, както знаем, те са големи фенове на Warwick. И общо взето си го играят когато могат. Но ни свърши страшно много работа тази игра. Големи нишейки имаше. Така, Fnatic срещу Alliance, отново другата загуба, която е за Fnatic тази седмица. Още едно среща, които не съм гледала, за съжаление не можах. Не съм си написала домашното. Но наистина, смисъл, Fnatic с две загуби за тази седмица и то от... Нали, айде от Рока да кажем, те също са фаворитни от Алайанс, които са, нали, малко по-надолу в класаста и така нататък, нали, не се водят от, нали, пак казвам, фаворитите. Според мен Fnatic така бяха натрупали самочувствие, че са най-силни отбор в момента в европейския LCS и като че ли бяха пренебрегнали подготовката си за тези срещи. Това винаги играе много лошо шега. Смисъл, когато биш, нали, винаги виждаш, че си на едно ниво, нали, така. Особено като виждаш, че след това ще играеш с някой, който се сравнително много боже загуби от тебе и не си даваш толкова зори и това може да изиграе много лошо шега. Така е, но и не само, защото по-слабите отбори, когато пък знаят, че ще играят срещу някой от фаворитите в бракета, се подготвят още по-добре и прекарват още повече време в тренировка, така че и на тях трябва да се отдаде. И Alliance и Rockout бяха страшно подготвени срещу Fnatic, това си пролича. Така, Рокът срещу Милениум. Нямаше тук победа на Underdog-а. Нямаше, не. Рокът много солидни. Много, но... Вандер отново на треш. Според мен трябва да се бава треш срещу Рокът. Просто Вандер върши толкова много работа с този герой, че
въобще не трябва да се пренебрегва нищо, че е съпорт. Търсят го, пикват го и го играят много добре. Не, бе, един такъв съпорт, особено като тръж, може ти обърне всичко. В смисъл, преди, особено преди сезон четвърти, съпорта много се пренебрегваше, още взето трябваше да ти бърши след керето и така нататък, но в сезон четвърти съпорта управлено трябва да се пренебрегва. И предвид тия съпорти, които са най-популярните в момента. Така, Копенхагън срещу Гембит. Тук вече, нали, Андердога пак няма. Да, Гамбит. Влязаха силно, изиграха си играта. Много интересни таргет банове имаше към Алексич, че тази игра, Илья Бланк и Казикс. Пак взе Лу, този път се получи. И срещу Джинкс на Генджа. Бан. Също много интересен. Тук така, Суперхот Крю срещу Милениум. Загуба за Суперхот Крю. Милениум най-не трябва да спечелят те нещо. Но между другото, много ми харесва иконката на Сона. Да се отбележи. Не знам дали го. Ето, значи, пиквайте повече Сона в Елси. Ще видите какви иконки излизат. Да. Не, харесва ми, че всичките иконки са лицата на героите, но само Сона. Той е тематично. Много добро дизайнерско решение. Благодаря за което за нашия сайт. Продължаваме надолу. И така. Продължаваме с LCS North America. Много интересни игри. Просто страхотни игри видяхме. Страхотни изигравания, композиции, решения в играта. Аз бях много впечатлен. Особено от срещите вчера бяха бомбон. Cloud9 срещу XG Gaming. Тук абсолютно не мисля, че мога да се успоря. XG много слабо я карат и не мисля, че мога да се върнат. Любче, стягай се. Моля те. So, аз съм за тебе, трябва да се стягаш. Не може. Играеш за цяла България. Любчо нещо не ги носи. След летния Summer Split, така доста летния Summer Split, браво мен. След Summer Split-а доста добре се справяха Вулкан, обаче изгубили се инерция като че ли. Трябва да прекарат повече време в тренировки. В момента не са от класа на другите герои. На другите отбори. Да, определено. За съжаление много им куци играта сега, но надяваме се да има някакво завръщане от тяхна страна. Зуна е много слаб, трябва да сменят Зуна според мен. Трябва да го махнат от отбора въобще. Той като че ли така ги дърпа надолу. Моите любими Dignitas срещу Team Coast. Тази игра беше много впечатляваща. Видяхме много интересен lane swap. Dignitas взеха Jinx и изпратиха Q и Kitty, Cutie Pie на топ лейн, където не откриха абсолютно никой. И просто пушнаха два търета до инхибитър търет. Инхибитър търет остана на около 25% кръв. Coast направиха абсолютно същото. Coast също успяха да пушнат двата търета на ботлейн, което им даде доста малко контрол за драгон файтовете. И в един момент играта изглеждаше дракон за дракон, два търета за два търета. Много близка игра беше, обаче Coast бяха изкарани доста така от зоната си на комфорт и в крайна сметка по-лейт гейм ориентираната композиция на Dignitas с карто с подявалите се отплати много добре. Скара свърши страшно много работа с това карта. Не, между другото, му ще спомене, че от много време не съм виждала карта с... В смисъл, този герой се изгуби за едно известно време, но явно те ще... Големият проблем на Картус в момента е, че Картус е страшно late game хиперкери, обаче много трудно тръгва. И един вид това, което направиха вчера Dignitas и Coast, е да вкарат играта в mid game от самото начало на играта. Те рано нямаха истинска лейнинг фаза. На всички им беше много слаб фарма, обаче заради ранните търети и ранните дракони, Скара направи Road of Ages на 12-та минута точно. И освен Road of Ages на 12-та минута завършен, имаше Потюш и Doran's Ring, така че Скара имаше страшно много пари. Всички имаха страшно много пари и просто доста по-рано успяха да влязат в обороти и Wukong с Кръм с своя Wukong и Скара с Картус. Много добре изиграно и от двата отбора. Много ме впечатли тази игра. Искам да гледам повече такива игри, много яко беше. Тен-тен-тен-тен. Още една много интересна игра. Видяхме Ургот Сорака. Гледайки LCS-а, видях Ургот Дика и бях, тук трябва да има Сорака. Просто няма как да вземат нещо освен Сорака. Някой го беше пробвал това. Мисля, че точно Dignitas играха Ургот Сорака във втората седмица на LCS-а. Им се получи. За съжаление обаче TSM доста така добре почнаха да играят. Може би те заедно с Dignitas са най-силният отбор в момента в NA и LCS-а. Много интересен мидлейн имаше, два асасина, Bob Belter на Fizz и Bjergsen на LeBlanc.
Много бой видяхме, много килове и за двамата. И двамата бяха умирали по 5-6 пъти в мидгейма. Много джунгъл прешър имаше. Като цяло, обаче TSM счупиха играта и просто успяха да се възползват от тази бърза инерция. А Wild Turtle направи страшни нишейтове с Сибир. Дай размисля, че тази игра завърши 8-0-8, нещо такова. Много силно играха TSM вчера. Като цяло Wukong е доста добър флейвър пик. И така, кърсаш от Димитъс. Съм малко нещастен за тази игра. Тя беше страшно радна. И като че ли Крузер не успя да влезе в оборот и с Мундо той направи, ако не се лъжа тази игра. Торнмейл, Рандуин и Sunfire Cape. Имаше малко Magic Resist, имаше доста кръв и като цяло взеха един барон кърс и успяха да свършат играта в рамките на 3 минути след този барон. Сейнтвише си игра, малко Алистър той. Много силен Алистър направи. Като цяло беше доста интересна игра и защото Доминейт нямаше килове с Пантеон. В смисъл Пантеон е силен, когато основа глоба Доминейт мисля, че беше 0-4-9 в един момент. Така че този така доста early game герой без да сноубол не успя да спечели игра, което за мен си е впечатляващо малко или много. Трябва да му се отбележи. Продължаваме надолу. И така, по-късно може да гледате другите срещи от Норт Америка. Можете да влезете в 16 сайт на Африка TV и там има тема, в която може да видите и класациите, как се движат отборите, може да, нали, линк към самите игри, банове, пикове с екрана на игрите и така нататък. В смисъл пълна информация за всичко, ако искате да разгледате нещата по-подробно. И мисля, че това беше с обзора на седмицата. По-късно се връщаме с интервю с най-добрия български FIFA играч Краси. Но това след нашата кратка пауза.